Удовжават извънредната епидемиологична обстановка в страната до 30 юни. Това заяви министър-председателят на България Бойко Борисов. Повишението на заболелите от коронавирус считаме, че се дължи на клъстерите Доспат, Сърница, Ясеновец. По най-бързия начин ги овладяваме, без да затваряме градовете, макар че това село Ясенец е много затворено, там само търговци, за него може да помислите. Без да създаваме паника, без да създаваме страх, без да затваряме производствата. И мисля, че така трябва да продължим. Дисциплината, дистанцията, дезинфекцията са най-важното, което хората трябва да спазват в този момент. Борисов допълни, че пандемията расте в целия свят, но расте и броят на излекуваните. На практика нищо ново, нищо, което да стресне хората. Точно обратното, от 15 юни пускаме и театрите, кината на 50% или през седалка. За градския транспорт маските остават задължителни. И изрично доцент Кунчев настоява за това, а не да си ги носят на шията и да създават илюзиорното усещане, че са защитени хората. Министърът на здравеопазването Кирил Ананиев каза, че носенето на маски на закрито остава препоръчително. Решихме, че на закрити обществени места можем да препоръчам и то горещо да препоръчаме на българските граждани да носят маски. Става въпрос за театри, опери, оркестри и така нататък. Като, разбира се, се спазва съответната дистанция или поне през един стол да бъдат хората седнали в съответното обществено място. Единствено задължително остава носенето на маски в публичния транспорт, където знаете, че няма как да се поддържа тази физическа дистанция и вероятността за предаване на вируса е много голяма. Ананиев допълни, че ще продължи тестването в социалните домове, ще се наблюдават и процесите в болниците с пациенти с коронавирус. КПП-та и масово тестване в огнището на коронавирусна инфекция в село Изгрев, община Венец. Решенията взе на извънредно заседание областният кризисен щаб. Малко над 30% от населението ще бъде обхванато в скрининга с PCR-тестове. Ще започнем изследване първо на лицата, които са имали така повече социални контакти. Кметства, социални работници, работници в поща с цялата голяма част от населението. И започваме по улици, по географ, по месторазположение, в зависимост от къде са болните, поетапно за 3 дни, да се надявам, че ще можем да обхванем тия 300 души, нали? Идеята е около 30% от населението, така като преценяваме, нали, по местоживеене и рискови групи, да могат да бъдат изследвани. 4 диагностицирани с коронавирус от село Изгрев са в болница. От взетите вчера 16 проби на контактни лица, 10 са положителни. Чакат се резултатите на още 6 души. Към момента няма яснота как заразата е проникнала в населеното място. Това може да бъдат лица от чужбина, които са били под карантина, които са били носители, без да бъдат с клиника. Могат да бъдат лица от съседно село Ясеновец, тъй като се оказа, че там имат близки контакти с тях. Търговци по-точно от Ясеновец са ходили да продават продукцията в Изгрев. За да се спре разпространението на инфекцията, достъпът до селото ще се ограничи. За тази цел органите на МВР да организират контролно-пропусквателни пунктове на входно-изходните пътища на село Изгрев, които да контролират движението на граждани и автомобили, като се пропуска преминаване на лица само в случай на неотложност на пътуването. Задължително носене на маски и ръкавици на закрити обществени места, спазване на дистанция и засилена дезинфекция са другите мерки, набелязани от областния кризисен щаб. Четвърто. Кметовете на общини в област Шумен да преустановят провеждането на тържества-сватби
и пазари без тези с селско-стопанска продукция. Противоепидемичните мерки ще бъдат в сила 14 дни. Повече за ситуацията в село Изгрев и решенията на областния кризисен щаб ще ви покажем в рубриката още от деня след емисията новини. Правим всичко възможно да ограничим заразата в село Изгрев. Това съобщи кметът на населеното място Ерджан Тефик. Всеки ден са от районна здравна инспекция Шумен. Взимат проби, продължават пробите. Днеска пак излязаха положителни още проби. Предстоят за анализ да се пращат. Еми, както виждате, значи страхът е голям. То се вижда. Просто улиците се опустяха. Хората се прибраха, няма движение, почти никакво, безцелно такова. Само излизат, пазаруват и вкъщи. Все още властите не могат да установят откъде е дошла заразата. Веднъж казват едно, втори път друго, отмятат се, казват, че са не разбрали и тъй. Не може да установим откъде и как е дошло. И най-важното, стараеме се да не се разпространява на околните села. Въпреки заразените в селото, хората все още не вярват, че са в огнище на зараза. Как е възможно малко дете на 10 години, дето не кашля, дето не има температура, печат COVID-19? И как ще е получите на твърната Аз пък няма! Не вярвам аз. Има тук магия. Магия има. Това е чудо, бе, човек. Това е чудо. Как може на един малко дете да изкарва? Той ще попазна хората. Аз от това колено да не си. В селото живеят близо 500 души. От тях около 300 ще бъдат тествани за коронавирус. Допълнителна защита срещу COVID-19 в община Върбица. На входа на административната сграда служители и граждани преминават през модерна камера за дезинфекция. Съоръжението, разработка на българска фирма, покрива най-високите европейски стандарти. Камерата е поставена за пробен период с опция да бъде закупена, каза за телевизия Шумен кметът на Върбица, инженер Мердин Байрям. Вижда се самото предимство, вижда се спокойствието в очите на хората. Даже на тях е интересно, нали, остават по-спокойни, като минат през тази машина. Самите служители, самите граждани. И най-вероятно за напред ще се наложи да поръчаме една такава машина и да си я купим изцяло за нуждите на общинска администрация. Кабината има допълнителен диспенсър за дезинфекция на ръцете, а подът осигурява щателно почистване на обувките. Спокойни, когато влизат в общината, могат да бъдат майките с детски колички и хората с увреждания, допълни кметът на Върбица. Осъществява се стриктен контрол по спазването на всички разпоредени противоепидемични мерки, като към момента няма установени драстични нарушения. 23 са случаите на остри заразни заболявания в Шуменско през миналата седмица срещу 12 за предходния период. От тях 9 са болните от остри респираторни заболявания и грип срещу 2 седмица по-рано, съобщава регионалната здравна инспекция. 3 са случаите на ентероколити, по един в Смядово и селата Тодор Икономово и 5 могили. Един заразен с варицела е установен в Шумен. Има и случай на ламблиоза при жител на село Божурово. 5 души са били ухапани от куче в Шумен, става ясно още от здравния бюлетин. Народното събрание свали ставките на данък добавена стойност за редица услуги. С 9% ДДС ще се облага настаняването в хотели и къмпинги. Същата мярка ще важи и за ресторантите и кетеринга без алкохолните напитки, решиха окончателно депутатите. Одобрено е предложението на ДПС с 9% ставка да бъдат бебешките храни и пелените. По-ниският данък ще се прилага и за книги, учебници и учебни помагала. Данъчните облекчения бяха одобрени без дебат. За текста гласуваха 150 народни представители, против 2, а един се въздържа. От 10 юни се разрешават колективните и индивидуални спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за всички възрастови групи на открито с публика, като заетостта на местата трябва да бъде до 30% от общия им капацитет, а при настаняване на зрителите това трябва да става най-малко през 2 седалки или при спазване на дистанция от 1,5 метра, съобщават от Здравното министерство.
От 15 юни се разрешават и колективните индивидуални спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за всички възрастови групи на закрито, с публика при заетост на местата до 30% от общия им капацитет и при настаняване на зрителите най-малко през 2 седалки. От 10 юни се подновяват полетите между България и Турция. Информацията съобщи турският министър на транспорта Адил Кара Исмаилоглу. През юни ще бъдат възстановени полетите до 40 страни. От 10 юни освен до България започват полетите от Турция и към Гърция, Бахрейн, Катар и до признатата само от Анкара Северно-Кипърска Турска република. От 15, 20, 22 и 25 юни Турция подновява полетите до редица други европейски и азиатски страни. Цените на горивата ще вървят нагоре през лятото, което е сезонна тенденция. Това показва прогнозата на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива. Според тях, създаването на държавни бензиностанции няма да повлияе на цените, ако те работят на пазарен принцип. Усилията обаче трябва да бъдат насочени към държавните акцизни складове. Бензинът в Шумен достигна нива от 1,53 лв. За литър. Дизелът се търгува за около 1,55 лв, като на места цената му пада с 7 стотинки. Най-малък марш има при пропан бутана. Той се продава за около 75 стотинки на литър. Бяха се доста високи цените, но вече са доста по-добре. Спестява се определено, доста се спестява, защото примерно на един напълнен резервуар разликата е 30-40 лв. Чува някъде. Според Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива обаче, това няма да се задържи за дълго, тъй като има ръст на котировките на петрола на световния пазар, а и повишено търсене на горивата заради летния сезон. Цените ще вървят нагоре, но няма да минат 2 лева за литър. Междувременно бе обявена идеята за държавните бензиностанции, които да работят така, че да има ясен пример за това как се формират цените. То си имаше държавни бензиностанции петрол, аз не знам защо ги развалиха, но. И сега искат да върнат нещо, което е било някога. Нямам представа дали ще е за добре или за лошо. Връзът е да са ниски цените. Подкрепяме създаването на държавна петролна компания. Първата част е тя да създаде акцизно-данъчни складове, т.е. четирите петролни бази, които са собственост на държавния резерв, да бъдат обособени като търговски дружества и да може държавата от една страна да бъде активна и да продава горива на потребителите оттам. На пазарни цени и второто да може инициативни предприемачи да ги ползват и да вкарват горива от внос също в тези оперативни вместимости. Според Симо Симов, създаването на държавни бензиностанции няма да може да повлияе на конкуренцията на пазара на горивата. Ако тя спазва пазарните принципи, тя няма да има особена роля в пазарния механизъм за промяна на цените. В момента в страната има работещи 4500 бензиностанции. Мъж под карантина опита да смени шофьорската си книжка. 25-годишният жител на Нови пазар пристигнал в звено пътен контрол малко след 13 часа вчера с намерение да подмени лични документи. При извършената справка станало ясно, че е поставен в задължителна изолация, но не я спазва. Нарушението му било второ само за 48 часа. При проверка предния ден също не бил открит на адреса си, съобщават от шуменската полиция. Вчера бил засечен и още един нарушител на карантина. 64-годишен жител на село Такач също не бил в дома си, въпреки наложената му 14-дневна изолация след завръщането му от рискова страна. Материалите по случаите са докладвани в прокуратурата. Условна присъда за шофьор причинил в катастрофа смъртта на възрастен мъж и средна телесна повреда на жена му. Шуменският окръжен съд призна за виновен 29-годишният Костадин в това, че през септември 2018 година се движил по магистрала Хемус с несъобразена скорост и недостатъчна дистанция от автомобила пред него. Заради това не успял да избегне удара, когато колата отпред намалила скоростта и по непредпазливост причинил смъртта на 74-годишния Гиньо и средна телесна повреда на 72-годишната му съпруга Пенка. Съдът наложи условно наказание от 2 години и 4 месеца с 3 години и половина изпитателен срок. Шофьорската книжка на подсъдимия е отнета за 3 години. До присъдата се стигна след съкратено съдебно следствие. По време на заседанието в залата присъствала и пострадалата заедно с двете й дъщери. Пред съда жената поискала минимално наказание за подсъдимия.
Тя аргументирала молбата си с желанието и да се даде шанс на подсъдимия, подчертавайки младата му възраст, независимо от преживяната загуба на съпруга й. Присъдата подлежи на обжалване и протест. Нараства песимизмът в оценките и очакванията на потребителите през април спрямо първия месец от годината, обобщава Националния статистически институт. В условията на извънредно положение общият показател на доверие се понижава с 17,4%, като това важи за населението както в селата, така и в градовете. Мненията за развитието на общата икономическа ситуация в страната през последните 12 месеца, както и прогнозите им за следващите, са по-песимистични спрямо предходното наблюдение. Негативни са и оценките и очакванията им относно промените в финансовото състояние на техните домакинства. Преобладаващата част от потребителите продължават да смятат, че през последните 12 месеца има покачване на цените на стоки и услуги. Същевременно и очакванията им за инфлация се засилват, показва статистиката. По отношение на безработицата, песимизмът също нараства. Настоящата икономическа ситуация продължава да се оценява като неблагоприятна за спестяване. Потребителите са по-резервирани в намерение си за покупка на кола и жилище, както и за подобрения в дома, отчита анкетата. Търсим семейство, което иска да замени градския живот с живот на село. Предложението на фондация Botanica Life е към отговорни и мотивирани хора, които виждат бъдеще в устойчивото земеделие. Поканата в социалните мрежи е привлякла интереса на близо 80 000 души. От тях около 100 са изявили желание да се посветят на каузата «Чиста земя, чиста храна». Ние наистина търсим хора сърцати, търсим хора, които да усетят и философията, и каузата на фондация Botanica Life, и хора, които не подхождат романтично към идеята, а подхождат отговорно към идеята за устойчивото развитие и околната среда. Така че ще направим преглед и семейството, което успее да ни убеди, че имат и споделят визия като нашата, ще ги поканим да дойдат. В базата си в село Надарево, фондация Botanica Life провежда теоретични и практически обучения за деца и възрастни. Модерно оборудван учебен център с възможност за нощувки, биоградина и опитно поле позволяват и пълноценен отдих далеч от градския шум. За мен темата агротуризъм е наистина нова тема за България и аз мисля, че ще трябва да се разработи. Селският туризъм се прави, културният туризъм имаме Мадара, имаме Плиска, но агротуризма може би е нещо, което ние ще дадем старт с това, което правим. Според Апостол Апостолов, биологичното земеделие е не само бизнес, който осигурява поминък в малките населени места. Съчетан с социални дейности и обучения, този сектор дава устойчиво бъдеще и чиста природа, която да оставим в наследство на идните поколения. Село Изгрев в община Венец е огнище на коронавирусна инфекция. Заради увеличения брой на заразените, областният кризисен щаб заседава извънредно. Повече за ситуацията и взетите решения вижте от брифинга след заседанието. Първият регистриран случай на практика на 5 юни е приет мъж от село Изгрев с пневмония, който е приет в МБАЛ Шумен. На 6 юни излиза първият положителен резултат за COVID-19. На 7 юни в лечебното заведение е приет втори пациент, жена, с подобни оплаквания на пневмония, на горнодиспептичен синдром, като на 8 юни и нейният резултат излиза положителен. И също на 7 юни в спешно отделение е постъпил болен, който е амбулаторно обслужен и е върнат за домашно лечение. Също му е взет PCR теста, който на 8 юни положителен. И вече на 8 юни в инфекциозно отделение в късния следобед са приети две жени, които са близки роднини, много близки от семейството на първият мъж. И вчера, 9 юни, техните проби също излизат положителни. На
8 юни служители на РЗИ и Шумен започнахме епидемичното проучване в Изгрев, тъй като още събота и неделя по телефона те се проведоха нещата, епидемичните проучвания, започнахме с противоепидемичните мерки, но на 8 юни бяха взети 16 проби от контактните на тия лица, от които 16 проби, вчера 10 излязоха положителни, това го съобщихме. Вчера продължи епидемичното проучване, взети са още 6 проби за ПСР, които очакваме днеска резултатите да ги видим какви са. Днеска екипите на два екипа на РЗИ, единия връчва предписание за изолация и за карантина, другия взема назофарингиални проби. Към момента работят още колегите, не мога да кажа колко, какви контактни, тъй като се получава допълнително нова информация, броя на контактните се увеличава и съответно и броя на пробите. Но към настоящият момент, вчера в късния следобед, беше приета една жена пак от Изгрев, която днеска чакаме резултата да видим какъв е, като е приет днеска и един мъж от съседно село, Такач, с подобна симптоматика, който също най-вероятно ще бъде COVID-19, но и там трябва да изчакаме резултатите. Вчера проведохме среща, за която ви всички бяхте уведомени. И това, което мога да ви кажа, че в резултат на изключително динамичната ситуация, така бързо развиващия се епидемичен процес, и вече смело мога да кажа, че има едно огнище от 15 положителни за COVID-19 в село Изгрев, се взе решение за масово тестване на населението. И отутре започваме екипи на РЗИ със съдействието на кмета на община Венец, тя също ще съобщи за това, и господин Расим от МВР. Ще започнем изследване първо на лицата, които са имали така повече социални контакти, кметства, социални работници, работници в поща с цялата голяма част от населението. И започваме по улици, по географ, по месторазположение, в зависимост от къде са болните, поетапно за 3 дни. Да се надявам, че ще можем да обхванем тия 300 души, Идеята е около 30% от населението, така като преценяваме по место живеене и рискови групи, да могат да бъдат изследвани с ПСР тестове. Тестовете ще бъдат взети от два екипа на РЗИ и с транспорт, осигурен съвместно от нас, от общината, ще бъдат транспортирани в Центъра по заразни паразитни болести в София, така че резултатите ние ще ги носим към 5-6 часа вечерта, така че най-вероятно ще стават известни на другия ден, просто няма как да бъде в същия ден, така че очаквам да има и други положителни, тъй като хората много контактуват помежду си, тези контактни вече са осъществени. Сега въпросът, който ще ми зададете за епидемичната връзка, откъде е дошло заболяването, вижте, на много места има болни положителни, това може да бъдат лица от чужбина, които са били под карантина, които са били носители, без да бъдат с клиника, могат да бъдат лица от съседно село Ясеновец, тъй като се оказа, че там имат близки контакти с тях, търговци по-точно от Ясеновец са ходили да продават продукцията в Изгрев. Така че нулевия пациент, нулевия случай, точно откъде е тръгнат, много трудно ще бъде установен. Възможно да бъде от няколко места, но идеята е да ограничим развитието вече по-нататък на епидемичният процес. Това е нашата работа. Своевременно да бъдат хоспитализирани болните в болницата, да се вземат своевременно мерки. 15 доказани случая. В момента продължаваме изследванията. От вчера направените, все още и те не са известни. Контактните лица продължаваме да ги проучваме, но се оказва, че наистина контактните лица са много повече, и за това мисля, че взехме напълно адекватни мерки и бързо да предприемем цялостно, повече от 30% тестване на населението. С решение на областния кризисен щаб за период от 2 седмици ще бъдат в сила строги противоепидемични мерки, част от които валидни за цялата Шуменска област. Областният кризисен щаб предлага да бъдат въведени строги противоепидемични мерки в село Изгрев, община Венец, и да се ограничи движението на хора от и до селото.
За тази цел органите на МВР да организират контролно-пропусквателни пунктове на входно-изходните пътища на село Изгрев, които да контролират движението на граждани и автомобили, като се пропуска преминаване на лица само в случай на неотложност на пътуването и съгласно министерските заповеди там са изброени кое е неотложност. Заболявания, работа и т.н. Второ, органите на РЗИ и областна дирекция на МВР Шумен да осъществяват строг контрол, в продължително време, строг контрол по изпълнението на въведените противоепидемични мерки. Задължително носене на предпазни маски и ръкавици на закрити обществени места в село Изгрев. Недопускане струпване повече от двама души на открити и закрити обществени места на територията на село Изгрев. Както и задължително спазване на дистанция между хората минимум 2 метра. Всички работодатели, собственици на търговски обекти и други подобни, да организират строго спазване на алгоритъма на дезинфекция, осигуряване на дезинфектанти за ръце и задължителното им ползване, носенето на защитни предпазни маски и ръкавици и други по предписание на РЗИ. Трето, възлага се на директора на РЗИ Шумен да съгласува решенията на областния кризисен щаб с главния държавен здравен инспектор и да издаде заповед с конкретизирани противоепидемични мерки. Четвърто, кметовете на общини в област Шумен да преустановят провеждането на тържества-сватби и пазари без тези с селско-стопанска продукция. Пето, мерките остават в сила в 14-дневен срок, считано от 11.06.2020 година.